Да ви покажа една дама, за която според мен е много вредно да пише, защото в момента, в който и чуваме гласа и някак си се става ти едно такова мило, хубаво, топло. Една дама, която е един от много добрите приятели на нашето предаване. Става въпрос за моята колежка Силвия Лучева и на Чочева се среща с нея. Представям ви Силвия Лучева. Винаги си прекрасна, обаче изцяло в бяло, така сега в тази рокля. Да, ухажвам непрекъснато, целодневно, само художнички и шивачки. Това е смисъла на моя живот. Продължението току-що си взеха алката и аз полудях. Разстроих се. Това е наистина най-страшното, което може да се случи на една булка. Хубаво е, че тук на тази се случват още по-страшни неща. Това е най-новото заглавие в репертуара на Сатиричния театър. Ослепително бяло е върха на черешката на всяка сватбена церемония и мечтата на всяко момиче. Въпросът е, че ние по съвсем сатиричен и много комичен начин се опитваме да надникнем какво има под изкрящото бяло. Не искам да кажа под роклята на булката, защото това непременно ще доведе други зрители, а не такива търсим. Погледът ни е вторачен в жартиера. А в въпросите защо го правя, има ли смисъл, бракът ли е истинската гаранция за вярност и за истинска любов, възможно ли е след 10 години връзка и брак да се окаже, че се събуждаш до друг непознат човек, има ли връщане назад, кой е компас, човек кого слуша, сърцето, екселската таблица на приходи и разходи или някакви други критерии. Общо взето вечни въпроси. Най-приятно е, че се случва на сцената на Сатиричния театър. Голямото богатство е, че се случва с колегите от Сатиричния театър. И това, което дори не се страхувам да споделя, за да не би да ни го открадне някой, да ни вземе хората от екипа. Тези, които ти никога не снимаш, те стоят на екрана и се радват, когато кажа добри думи за тях, защото техният труд е смислена причина да се излиза в 7:30 вечер, защото зрителя си е купил билет и чака шоу. А тези хора отзад, реквизит, сценични работници, помощник режисьори, гардеробиери, ни гледат по-добре, отколкото гледат собствените си деца, терапевтират ни, изслушват ни, дават ни всичко необходимо, както е в моя случай, се грижат и за майка ми, докато аз съм заета с висше изкуство и не мога да я посетя, те ходят да й носят лекарства, а мама иска да ме види цялата в бяло. Чак сега да махаме за мама. Тя много иска да ме види женена, ама на. Тя не чува, не се притеснява. Но вижда. Но пък трябва ли ни определено време или ни трябва определено събитие, за да усетим, живеем ли истински? Да, ако караш така много приятно в комфорта на дългосрочната уседналост, наречено блато, да почнеш да си казваш, ми то пък какво? Симпатично някакси, ден за ден. Но тогава се превръщаш в една турба с... От тук пуска, от тук излиза. Няма растеж, няма развитие, няма израстване, няма стремежи, няма осъзнатост. Аз не се опитвам да се причислявам към хора, които някакси много духовно са се извисили. За мен е важен процес. Труд, труд, труд. И в труда си аз се проверявам. В работата си се проверявам. Тоест, не ми трябва да падне Хелеевата комета, за да си кажа, аз сега добър човек ли съм. Да дойде пандемия, да си кажем, ние сега трябва да си общуваме, наистина да сме добри. Не ми трябва да страдам за проблемите в Израел, за да разбера дали мога да проявя емпатия. На мен ми е достатъчно да изляза от къщи и да дойда тук. Този екип, в този театър, с тези хора и да се гледаме един друг как можем да работим в едно мислищо, емпатично, трудолюбиво общество, за което ние сме избрали изкуството е важно. Айде, не най-важно, е важно. Ами, браво, не знам, тук е много права за това нещо. Да, ние сме избрали по някакъв начин този път на изкуството, за да докажем, че има смисъл в нашето съществуване. Но много е права за едно друго нещо, за това каквото определя дали си добър, дали не си добър човек. Смисъл... Не е нужно някакво събитие. Не, нещо. Не е нужно да е някакво събитие. Да, не, и не е нужно ти да живееш и да кажеш, ето аз днеска гледах едно клипче за страдащите деца от Газа и значи аз съм добър човек. Що ти трябва да го определиш? Или другото, нека да вършим нещата така, защото околните около нас, те да кажат дали си добър или не си добър. Спомням се една от най-големите мъки и драми на нашия учител, казвам нашия, защото с Силвето сме завършили при големия Стефан Данилов. И той, точно това беше, когато в едно предаване, така или иначе, започнаха малко или много да злоупотребяват с неговото име. Вие сте били в това предаване. И тогава много го хулеха. И той излезна в едно интервю и каза, да ме накарат аз на 70 години да се замисля, аз добър човек ли съм?
в крайна сметка, заради начина, по който съм живял. Така де, той ми е много голям пример, защото той е един от най-добрите човеци и най-добрите хора, които познавам в своя живот. И през много неща е минал, които са го карали да се замисля, аз добър човек ли съм. И може би точно това те прави добър, да се замислиш, аз добър човек ли съм. Аз се впечатлих от начина, по който тя описа семейството, обществото в сатиричния театър. Тя каза, това е едно малко емпатично общество, в което ние си обичаме, помагаме, дори хора от техническите служби ходят, помагат на майка. Добре, друго, не, имам предвид нещо друго. Както описа това, което е в сатиричния театър, си представям как това е микромодел, което трябва да функционира цялото ни общество. Защото ние наистина, ето, трябва да случат събития, да си задаваме въпроса дали сме... Ние сме толкова разделени, толкова всеки е срещу другия, толкова не можем да живеем заедно за нещо общо. Е, идеално е това, което тя описа в театъра в сатиричния. Искам да ти кажа, това е почти във всяка една да, трупа, знам, защото е така. Така или иначе ние прекарваме с тези хора много по-голяма част от времето си, отколкото с собствените си семейства. Но, понеже тя го спомена и само искам да допълни за нещо друго. Един от най-важните критерии за качество, което създаваме на сцената, когато правим представление, Юли, не знам, ти ще ми кажеш дали в операта е така, е когато по време на репетиции точно тези служби, заедно с хигиенистите, започнат лека-полека да пъплят по сцената отзад и в салона, да надничат така и да надничат, да почват да виждат какво се случва и започват да почват и в един прекрасен момент почват абсолютно да си гледат откровенно. Това е вече най-важния критерий за това, че правиме. Тогава почва да ти светка, нещата, които правиме, пиеста, получава се, ще стане. Да, и доказателство, че всеки върши своята работа, всеки нещо прави, без значение дали е на авансцената или зад кулисите. Да, и така, това, което говорите за разделението, аз по някакъв начин се дразна, когато има едно разделение на едните са от едната страна, другите са от другата страна. Смисъл, не се виждат останали страни. Смисъл, всеки гледа да се дели, всеки да е срещу другото. Нали? Ти си или за, или срещу другото. В ляво и в дясно не виждаш. Като тя спомена тук конфликта, който става, значи едните са на страната на Израел, другите са на страната на Палестина. А трябва да погледнеш и наляво и надясно, да видиш, че фактически нещата, които са наоколо, са не по-малко важни, да не кажа също толкова важни и толкова значими за въпросния конфликт. Също... Не става въпрос конкретно за конфликта. Да, също мисля, че хората в днешно време много трудно виждаме нюанси, задължително е да имаш мнение и ми е много омразно, съжалявам, че използвам тази дума, но наистина омразно усещам, че трябва да кажа, да комуникирам с някого в спор, аз да му дам напълно ново познание от проверен източник и да видя отсреща как не се случва ми своя процес. Аха, това не го знаех. Дай да видя как мога да си променя гледната точка, а чувам, не ми ги разправя ти на мене тия. Аз спирам да комуникирам с този човек. Няма смисъл. Вярвам, че не сме и чак толкова разединени. Нали? Има съобщества, ако се обърнете, дали във вашия блок има хора, които ще се грижат за цял стан на блока, дали в училище цяла група родители ще се съберат за благото на децата. Не сме чак толкова лоши. Събитията, които ни разтрисат, които ни вадят от руслото на нашия си живот, нормално всеки да си върви в някаква посока, да го грабват неговите си битовизми и когато се случи нещо такова, да те разтресе, да те разплаче, да погледнеш настрани и да си кажеш къде се губя, какво правя, аз трябва да съм постоянно отворен към света, ако мога да помагам да правя нещо добро. Да, хората понякога се загубваме от този път и такива страшни неща ни показват колко бедаре е. Издеждаш изключително. Не бе, просто гледам те, не може ли? Ами не, взираш се в мен, викам нещо ми просто има, ми харесва как не изглеждаш. Не, много, обаче ми приличаш на това. В Сарно Шварценегер, хищника. Точно, той беше на хищника ли бе, даре? Да, брат. Беше така, точно като хищник от едната страна. Много е яко. Това идва след малко при мен. Прекрасно. Даре, май трябва да бягаш по-бързо от Ивет, за да те бият. Да, сега ще да вземе някакъв друг. Реклама продължаваме след това.